Професор Вили Милков, мой колега от 43-то Народно събрание, честито за избора, един много добър резултат. Кой ще подкрепи вашата формация за председател на Общински съвет? Това е голямата интрига. За съжаление, превърна се в интрига, защото няма изявено мнозинство. Ние няма да подкрепим никого, няма да участваме в гласуването, тъй като смятаме, че избора на председател трябва да стане с споразумение между водещите политически сили в Общинския съвет. И той да доведе до коалиционно споразумение, за да може да се управлява общината стабилно. Да няма сглобка, а да има ясно отразени партньори в едно подписано коалиционно споразумение и програма, която ние да следиме журналистите за нейното изпълнение. Това е смисъл на политиката. Другото е игра на дребно. И затова смятаме, че крайно време е да забравим, че сме били в кампания, да не продължаваме кампанията в Общинския съвет, а да започнем сериозна работа. Сериозната работа преминава през съставяне на ясно политическо мнозинство. Смятам, че днес обаче няма шансове да бъде избран председател на Общинския съвет. Вероятно, в следващите дни трябва да се проведат разговори. А никой ли ви е търсил, примерно, вас за такива разговори? Не. Това е една нормална политическа логика. Да, разбира се. В политиката е така. Винаги трябва да потърсиш подкрепа, да представиш своите идеи, да намираш партньорства. Не ми се иска Общинския съвет да заприлича на Народното събрание. Все пак това е сигнал, който ще дадем и на цялата страна. Така че аз призовавам към по-голямо спокойствие. За съжаление обаче, заявките на политическите сили днес не ми дават основание да смятам, че в следващите дни ще излъчим председател на Общинския съвет. Всеки ден е загуба на време. Има много проблеми за решаване. Разбира се, сега в крайна сметка по време на кампанията всеки посочваше проблемите на София, заклеймяваше управлението и не е оправдано днес да се бавим и да губим време. Наближава гласуването на бюджета. Трябва преди това да приемем план сметката за чистотата. Има много проблеми и около нея, така че не трябва да губим време да влизаме вече в реална работа. Освен това, не са готови комисиите, не са гласувани. Разбирам, че ППДБ имат някакви намерения за промяна на комисиите, за намаляване на състава на комисиите, за съставяне на нови комисии. Правилник за работа. Просто трябва това съзнание за работата, която ни предстои, да обземе всички групи в Общинския съвет и да вървиме напред. Ще губим излишно време в такива гласувания, това е загуба за всички. Не мога да не се съглася с теб, защото си прав. Минали сме с тебе през тези идилии, така да се каже. Всичко това струва много пари на софиянци. Така, току-що ГЕРБ говориха господин Хикмян и усетих така, едва ли не някакво нещо като игра на не се сърди човече, ама има разсърдени човечета. Дано да преодолеете всички тези неща и да наистина да заработи. Ако трябва да се преодоляват някакви препятствия, ние сме насрещни. Но при тази изострена ситуация смятам, че те трябва да преминат, да прегорят и тогава ще влязат в един по-спокоен ритъм. Ще спрем до тук и си запазвам правото да те търся, когато дойде времето за подписване на коалиционно споразумение, защото съм убеден, че няма как да не се стигне до такъв момент. Трябва да го направим. Ако не се стигне, това наистина вече говори много лошо. Но основните политически сили са на ход. Те получиха доверието на софиянци и те трябва да свършат тази работа. На жителите на Столична община няма да спра да го повтарям. Вие сте общински съветници на Столична община и сте се заклели да работите за благоденствието на жителите на Столична община. И ще ги призова да си ядат банковите сметки, за да усетим благоденствието. Добре, успех ти желаем.